Ехо, мога ли да ти помогна? Попита отново. Или поне да те помоля да спреш да плачеш, защото утре имам рожден ден и трябва да се наспия добре. Извинявай, ще гледам да съм по-тих. Чу се леко неуверен глас изпод леглото. Момичето се стресна и седна със свити крака върху възглавницата си. За всеки случай се зави и с одеялото, защото, както знаем, одеялото е почти магически щит. Кой си ти? Попита тя престорено строго. Откъм пода й се чу прошумулване и в светлината на нощната лампа изпълзя най-големият ти кошмар. Или поне най-големият ти кошмар доскоро. Ужасът на нейното детство. Причината за безброй пролети сълзи, безкрайни безсънни нощи и неизброими часове на кокорене в тъмното. Чудовището, заради което години наред Софи не искаше вечерта да идва. Самият страшен Чехъл. Той не беше никак едър. Нямаше страшни рога, дълга опашка или пък лапи с остри като ножове ногти. Приличаше си на съвсем... на Чехъл. Затова пък отпред имаше много зъби и беше царят на влажното промъкване и мушване под одеялото.